Аз съм Катрин Буев и аз не говоря много добре български и затова ще правя всичко на английски сега. So I will speak English and Martin here will be translating. I hope that you can follow in both English and Bulgarian maybe. Ще говоря на английски, надявам се да можете да следите мисълта ми на английски или в превод. So we are here because we, as an organization, so we are a non-profit organization called Accolad. In French, an accolade is this hug. That's an accolade. So that's the name of our organization. Sorry? Very good. Merci. And basically, what we are trying to do is to change the way people see people with disabilities. So we are doing different kind of actions that I will explain to you today. But the most impacting action that we are doing is documentaries. So we've been filming documentaries in 15 countries so far, and we want to do more. So I will start with the video. Ние сме тук като представители на неправителствената организация Аколад, което на български ще рече прегръдка. Занимаваме се с проблемите на хората с увреждания и се опитваме да променим отношението на хората и на обществото към тях, като развиваме разнообразни дейности в тази посока. Най-същественото от която е това, че снимаме документални филми и сега ще ви покажа няколко видеа, които сме заснели. So I will simply start with the teaser of our documentary. Снимали сме в 15 страни, това трябва да кажа. Ще започна с тизера на нашия документален филм. Quand moi je vois une personne handicapée dans la rue, ma toute première réaction c'est d'être attiré par ça. Et donc je ne suis pas choqué par les gens qui me regardent. La plupart du temps c'est juste de l'ignorance et de la peur. Parce qu'on est différents d'autres qui doivent être agressifs avec les personnes différentes ou les personnes qui ont un handicap. Aujourd'hui, c'est moi qui suis sur ce fauteuil. Demain, c'est vous, peut-être vous comprendrez. Quand vous voyez un handicapé, c'est pas un être humain assis sur une chaise, c'est plus que ça. J'ai une vie qui est sans fauteuil roulant et maintenant j'ai une vie avec un fauteuil roulant, alors je peux faire la comparaison. So, I don't know what did you see in this video, but what I saw is basically a lot of smiles and a lot of people from different countries. Basically, we are speaking about people in different countries because the disability is a universal topic. Everywhere in different countries you have the same kind of issues. Не знам какво вие видяхте в това видео, но аз виждам много усмивки на хора от много страни. Снимали сме хора от различни страни, защото уврежданията са всеобщ проблем, който присъства навсякъде. So, just to tell you a few words about me, because that's mainly the first question that everybody's asking me, why are you doing that? Why? Do you have a brother that has a disability, or
or your children, or who made that to you? Няколко думи да кажа за себе си, защото хората винаги ме питат защо се занимаваш с това нещо. Брат ли имаш, който е с увреждане или дете, кой те накара да се занимаваш с това? And the answer is no. Отговорът е не. So basically what happened is that, a bit like Obelix, do you know Asterix and Obelix? Малко като Obelix, знаете ли за Obelix и Asterix? He fell down in the magic potion when he was a kid. So basically I fell down in a kind of magic potion when I was a teenager, and it changed the way I saw things. Обеликс пада в вълшебната отвара като малък и с мен така се случи, когато бях тинейджър, паднах в една вълшебна отвара и това промени начинът, по който виждам нещата. So in other words, when I was younger for a summer job, I was the babysitter of a child with disability. And wow, he opened my mind, he opened my heart, he opened many things that changed the way I saw life, people with strengths, people with weakness. And basically I had a lot of fun with this guy because he doesn't see the world with the same criteria that people usually see. They don't see what I'm wearing today or how I look like. They just see how fun I can be and how together, what things we can do together. This is really what changed my mind. Случи ми се тогава през лятото да си намеря работа като гледачка на дете с увреждане и той отвори сърцето и ума ми, промени начина, по който виждам хората и света. Много се забавлявахме с него, защото той в мен и в хората въобще не вижда това как си облечен или как изглеждаш. Вижда това, че можете да се забавлявате заедно. And therefore, when I went down in my life, studies and so on, I wanted to do some things with people with disabilities, like, yeah, we're going to have fun, we're going to go painting or whatever. And people around me in my engineering school, they were looking at me like, what? Why? And I'm not so keen of doing that. По-късно аз много работех с хора с увреждания, рисувахме заедно, играхме заедно, забавлявахме се. Аз бях в техническо висше, инженерно висше училище и със студентите ми не можеха да разберат това. Те не проявяваха интерес към това да се включат в нашите занимания. Therefore, I decided that I needed to do something, not for the people with disability. Well, of course they need help, but many organizations are already working on that. So I decided that I needed to do some things for people without officially disability, that needed to open their mind and be more connected with other human beings. И затова реших, че трябва да направя нещо не за хората с увреждания. Има вече доста организации, които се опитват да им помагат, по-скоро за хората, които нямат официални увреждания, но имат според мен нужда да отворят умовете си и да се свържат с други човешки същества. That's how I started Аколад 13 years ago, and step by step we've been doing things. Nowadays, movies are one of the most important projects that we are doing. So the next one that I will show you is one that I've been shooting here with you, Evgenia. So we're going to shoot your movie. And we basically made 20-25 movies like that are available online, that you can find after this project, this screening. И така създадоха Аколад преди 13 години. Малко по малко почнахме да правим различни неща. Сега правим основно филми. Сега ще ви покажа един филм, който снимахме заедно с Евгения. Заснели сме около 20-25 такива, които можете да видите в интернет.
il me dit, mais comment tu vas nager? Comme un poisson. La petite fille dit, maman, tu vois, cette dame, elle va nager comme un dauphin, un pingouin. C'est dans l'imagination. Je m'appelle Evgeny. C'est dans l'imagination. Okay, first issue. Okay, no problem. Improvisation. So, if you could, you would see Evgenia. But as we have Evgenia here today, maybe we can ask a couple of questions to you directly. The first question, I would like to ask you two questions, Evgenia. Okay. He will tell you. First one, how did we meet? Do you remember, so that people understand? And second, why did you agree to be in our documentaries? Ще импровизираме, тъй като не можем да видим филма. Евгения тук ще зададем два въпроса. Първия е как се срещнахме. Помниш ли как се срещнахме? The second. Защо се съгласи да се снимаш в този филм? Колкото си спомням, как че вече съм много устаряла, видяхме на бледа светлина и наголу в басейна на Олимпик на 250-то, в сауната. В историята стават и такива срещи случайни. После се разговорихме в съблекалните или обратно, не помня първо в съблекалните или после в сауната. Но така или иначе, ако може да обобщим метаморфозата, спортен комплекс и вода. И случайна среща. Не е с връзки, не е по поръчка, не е просто пресечна точка на жизнени пътища. Briefly in English, we met in a swimming pool or in the sauna, I don't quite remember, or perhaps in the locker room of the swimming pool, but anyway, we were either in the locker room or in the sauna of the swimming pool. И другата част, втория въпрос. Защо се съгласих? Първо, интуитивно, просто с нещо ме съблазни или очарова, не мога да кажа точно, но усетих един порив на човек, който иска да направи нещо, което не е клише, което не е заучено, не е просташко, нещо красиво и естествено, без да мога да го обясня. Аз все пак съм такъв човек, че ако усетя, че има преиграване на лицемерие, даже и в процеса на работата ще да кажа баста. Просто предпочитам така, отколкото после да се чупкам, защо се съгласи и така нататък. И сега, като имам така един малко по-широк поглед върху проекта на Катрин Буев, разбирам, че тя се опитва да направи една връзка между, което е едно липсващо звено, което е много тънко, много неуловимо, между отделния човек, човешката съдба. Всеки човек е различен и неповторим и си има своите проблеми. Един човек с увреждане има не по-малко проблем, отколкото всеки един от нас и всеки един друг обикновен или кавички нормален човек, това е естествено. И от друга страна връзката на един такъв човек с различните институции, които малко или много трябва малко да му подадат ръка, да направят нещо за него, да може той да се присъедини към тях, но не винаги това е и желано, и разбираемо. В този смисъл бих ви дал един такъв много
прост пример. Един родител, който има дете с увреждане, това може да се види от някои от тези видеа, прави всичко за своето дете, но той не може да направи достъпна околната среда, да направи тротуари, улици, да построи детски заведения, да го обучи нормално или да построи един басейн за да плува. Просто има и дейности, които са, така иначе в модерното общество, са дълги и се плащат, са дейност, която е на обществените структури, но те по някакъв начин са задръстени от... Не мога да... Вече тук аз нямам точно обяснение. От така едни псевдозадачи, ушки им правят нещо, но не го правят. И така или иначе, всъщност тази връзка между отделния човек, отделния граждан и институциите е прекъсната. И мисля, че този проект се опитва да прокара една, макар и тънка и уязвима нишка между съдбата на отделния човек и институциите. Аз бих попитала тук в тази публика, която не е многобройна, има ли представител на Софийската община? Много. Може би. Не. И ако направим един преглед, примерно ако ги слушате те какво говоря, примерно говоря за София, защото аз София познавам или не познавам целия свят. Примерно аз искам да се движа. Ако говорите с хората от Софийската община, те ще ви кажат накрая на всяка година, в отчет даваме такива суми, правим това и това, метрото е достъпно, автобусите все повече купуваме с форми и така нататък. Но ако вие реално вземете една инвалидна количка и почнете да се движите с нея по улиците, ще видите, че реално между това, което казват и реалността, почти няма допирни точки. Че за закона за достъпност на градската среда в София, поне аз съм свидетел, се прие в 2001 година. И тогава за 15 години всички тези изпълнители и дейци от Софийската община не се научиха най-простото нещо, как се прави една рамка достъпна от улицата до тротуара. Разбирате ли, не говоря за сложни психо-дизайнерски и не знам какви си дейности. И за пример ще ви дам, идете на Московска 33 и вижте каква рамка са направили от улицата пред Света София към общината, защото тя не е преодолима за никакъв човек с количка. Или примерно от улица 11 август към тротуара на общината, или примерно от университета на булевард Васил Левски и улица Шик. Просто само ви дам за конкретни примери, това са правени неща, т.е. това са пропиляни средства, усилия, надежди и резултат е така кръгла нула. И всъщност това е проблема, защо не се разбираме. Защо няма връзка между тези, защото тези хора също аз не ги така критикувам голо. Те са положили усилия, писали са някакви доходни, наемали са, подписали са договори, бригади, работници. Накрая работата не е свършена. Кому ползва всичко това? И това го давам на най-ниско битово ниво, защото се вижда, но това е на всички етапи в нашето общество. Тоест, ние не знаем и това, което Катрин се опитва с тези видеа и снимки да намери нишката, ние не умеем да общуваме, а липсата на общуване е липса на разбиране и на поглед към другия. Всъщност човек с увреждане не е по-различен от другите, но просто трябва малко повече да четеш, повече филми да гледаш и така. С другото само да не занимавам повече със себе си, но аз на времето, като попаднах в инвалидна количка, бях просто спусната от маса, аз не знаех къде се намирам и какво трябва да правя. И реално тогава българската телевизия се препредаваше ТВ-сенк и там видях случайно 4-5 филма на швейцарска, на канадска, на белгийска и на крайска телевизия от различни националности, които разрешават точно един и същи проблем. Проблема на живота на хората в инвалидна количка или с някакво увреждане. И всъщност, като видиш така от няколко телевизии, че всъщност проблема се свежда до едно и също нещо, до желанието на човека да общува, да работи и да живее, и от друга страна на близки хора и институции, които малко да му помогнат, за да преодолеят някакви непреодолими неща. Нещата всъщност пак опират до нови проблеми.
дискусията е безкрайна бездна, но поне това се решава и точка. Продължава. Така че благодаря ти, Катрин, и на целия екип. I agreed to participate, to work in this project because I saw that Catherine was sincere and she really wanted to do something genuine and beyond existing cliches. Also, I think that what she's doing is very important because what she's doing with these films is establishing a link, a connection between people with disabilities and authorities, government and municipal institutions, because obviously we have a problem in communication with the authorities in Bulgaria. There's, for example, no one from the Sofia municipality as it appears here this evening. But also, for example, in the Sofia municipality, they do put some efforts into making Sofia wheelchair friendly. But on the one hand, it's not enough. On the other hand, much of it is completely inadequate, and much of the infrastructure that has been created is totally dysfunctional. So obviously there's a communication problem. I remember when I first found myself in a wheelchair, I was completely lost and didn't know what to do. And then I just happened to watch on Bulgarian television some TV5 films from different French-speaking countries, Belgium, Canada, Switzerland, France, who all addressed the same problem of the life of people in wheelchairs. And I just understood that it's, on the one hand, a matter of your own will to live, to communicate, to work, and on the other hand, of getting some assistance from family, friends, and authorities. Merci. I will try the second one. Not sure it will work. И с подкрепата на американския президент Олимпиадата се провежда за хората с увреждания.
взима 2 бронзови медала, нали така? Да, това да се плати 90 се трудни. А на Олимпиадата в Шанхай участва на бадминтон. И веднъж самичък и веднъж по двойки и там има 2 сребърни медала. Ами, като бях там, имаше разстани и купон. И всеки стол има по 2 подаръка. И аз донесах 2 такива ученички с дъжка. Беше хубаво, танци. Видях Арнолд Шварценегър, Джеки Чан и Стига Лондон. Това беше още жив. So at least you had one full. So here what is really something that we are doing is to raise awareness about different kind of disabilities. So each film will talk about different ways and different people. So here our friend Sasho, also from Sofia, has Down syndrome. And in our documentaries, we are talking about all kinds of disabilities, so mental, physical, sensor, so being blind or deaf. But we are really trying to see all kinds of differences and not like focusing on one type. Успяхме поне едно цяло видео да видим за щастие. Това, което се опитваме да направим е да увеличим запознатостта на хората с различни проблеми, които хората имат, и затова сме заснели различни видеа за различни хора с различни проблеми. В случая нашия приятел Сашо, който също е от София, има синдрома на Даун, имаме също филми за хора с проблеми с слуха, зрението и най-различни проблеми. And so I was saying all the differences are a bit the same at the end. It's a question of being open-minded. What we are doing for people with disability, we could do it for other types of people that are excluded from the society. Basically, what we want to do is see the people as people, and not as an handicap, and behind them we don't know. So we're trying to get rid of the disability and make people really see the human being, the individual behind, so that we want to help natural integration, so not through the laws and the politics, but just through the mindset and the open-minded. Всичките различни проблеми в крайна сметка се свеждат до един, и това е хората да са по-отворени в отношението си, в начина си на мислене. Това, което правим за хората с увреждания, бихме могли да го правим и за много други групи, които са маргинализирани или изключени от обществото. Ние се опитваме да покажем не увреждането на човека, а да видим човека зад него, да оставим на страна неговото увреждане и да видим, че това е едно човешко същество. И в този смисъл работим по-скоро не толкова по посока някакви политически или административни мерки, а в посока естествена интеграция, така да се каже, т.е. промяна на отношението на нагласата на хората към тези от нас, които имат някакво увреждане. So, as we are French, I will give you now a video from France.
So I will have you meet François, who lives in Angers, a small town in France. And maybe he has a disability, but he still has an interesting work, so I will let you discover François. И тъй като сме французи, ще ви пусна едно филмче от Франция за Франсуа, който е от Анже. И ако и да има увреждане, това, което прави е интересно. Just reload the page. Sorry? Reload the page. F7. Reload. L'intégration des handicapés dans la société française, je pense qu'on est quand même beaucoup plus accepté qu'il y a 30 ou 40 ans, ou même 50 ans. On a plus notre place qu'il y a pu y avoir auparavant, mais il y a encore énormément de choses à faire. Alors ce pied, c'est celui-là? Ouais. Ouais. Ben oui, c'est celui-là, Je m'appelle François Rousseau, j'ai 56 ans, 57 à la fin de l'année, je suis marié, père de famille, je suis ostéopathe acupuncteur, d'origine kinésithérapeute au départ. Je suis paraplégique, ça ne fait pas partie de l'état civil, mais je ne peux pas le cacher, ça fait 26 ans que j'ai eu un accident avec une fracture qui m'a privé de l'usage de mes jambes. Ah là là. Je suis très mal placé, c'est très mal touché. Il y a effectivement de plus en plus d'aménagements. Des fois, je ne sais pas si c'est un bien. Et là où il n'y a pas d'aménagement, les gens qui ont un sens humain, ce n'est pas un problème. Chez nous, ça l'est beaucoup plus. Il y a beaucoup de choses qu'on ne peut pas faire parce que comme ce n'est pas aménagé, on ne peut pas recevoir. Ce sont des choses surprenantes. Des gens que je connais qui ne vont pas m'inviter. On ne peut pas t'inviter chez nous, c'est au 2e étage. Il n'y a pas d'ascenseur. J'ai vu aussi des gens me dire, ce 2e étage, allez, on invite des copains, on va te monter, t'inquiète pas, c'est pas un problème. Partout où tu voudras aller, on t'emmène. Quand on a des moyens humains, tout est possible. On a un accident, les adultes, on a besoin d'être aidés, mais pas maternisés. Je ne supporte plus ce langage d'hypocrisie, personne mobilité réduite, les non-voyants, même on dit même les malvoyants, tu parles, sont aveugles, les malentendants, on est sourds, on est handicapés, c'est pas péjoratif. Mis à part ça, on vit comme tout le monde, on a les mêmes émotions, on a les mêmes choses, et on voudrait pouvoir vivre comme tout le monde, mais ça il va falloir se battre, c'est pas terminé. Il faut que les gens apprennent à nous recevoir tel qu'on est, avec toutes nos insuffisances. Et si on se dit demain c'est moi, il n'y a plus aucun problème, parce qu'on fera pour les gens tout ce que l'on voudrait que l'on fasse pour soi, c'est la seule chose. Après, il ne faut pas tourner la tête. Il y a une espèce de pudeur, d'hypocrisie où on ne va pas le regarder. Puis si regardez, où j'ai vu des gens qui regardaient même mon fauteuil, qui me disaient chapeau. Il y a ceux qui regardent puis qui partent en courant, puis il y a ceux qui disent ah ben chapeau. Je ne savais pas comment vous faisiez. Mais je préfère ça, c'est pas mal. L'humour, c'est la seule façon de se sortir. J'ai dit tout à l'heure que je me considérais comme un ostéopathe. Quand les gens me demandent comment ça va, je dis comme sur des roulettes. Je ne suis pas le seul à le faire. Et cet humour que je fais, j'aime aussi qu'on le fasse vis-à-vis de moi. Quand quelqu'un rit de nous, ça veut dire qu'il me considère exactement comme tout le monde. Et ça, je crois que c'est important. Et quand quelqu'un rit de mon handicap, même si je le prends mal, si je me vexe à un moment donné, après je dis oui, mais lui, il m'a vu. S'il acceptait de rire, c'est qu'il m'a considéré comme les autres. Si on doit mettre sur les handicapés sur une espèce de caste à part, on ne rit pas de ce qu'ils ont, à ce moment-là, oui, on nous rejettera.
So what we love in François is really his humor, as he was saying. He loves to laugh about his situation, and he prefers people to be acknowledging him. Yes, you exist, I can laugh with you, better than like doing as if this guy was not on her. Това, което много ми допадна при Франсуа е неговото чувство за хумор, това, че е способен да се смее на увреждането, което има и приема шегите на други хора. И нали, като израз на това, че те го забелязват, нали, което е по-добре, отколкото да гледат на страна. And something interesting also that François is telling us is that it's not impossible to work when you have a disability and you cannot walk. This is something that is very interesting to know, not only for us who can maybe walk, for some of us, but also for the people who are disabled. So when we are showing these movies, we are working on the mindset of the non-handicapped people, but we're also working in helping people with disability to assume themselves, to feel better with themselves, and see that other guys are actually doing all of that. So if they do that, maybe I can do it too. Другото нещо, което Франсуа ни показва, е, че човек с увреждане може да работи и да бъде пълноценен, което е много важно, както за нас, които можем да ходим, така и за хората, които имат някакво увреждане, защото ние се опитваме да спомогнем за това хората, които нямат увреждане, да се отворят към другите, но може би би било от полза и за хора с увреждания да видят, че щом Франсуа може да се справя по този начин, може би и аз бих могъл. So in the world, in the different countries, you really can find different mindsets, different ways of taking disability. So a few strikings are like, usually people think that the more money you have, the more integration you have. This is not true. It's not because you have the money that you have the mindset. Many countries, I'm taking France as an example, we have like some money. We're putting it in accessibility, so we're putting it in ramps and stuff like that so people can go, but there may be still not the mindset. So we are working on the mindset, and if you go to the other countries in the world, you will find really different things. Отношението на гласите към хората с увреждания е много различно в различните страни. Обикновено хората си мислят, че има повече, че тези хора са по-интегрирани в по-богатите страни. Това не непременно е така, защото парите не непременно водят до промяна в нагласите. Например, в Франция има много сериозни проблеми, въпреки че е относително богата страна, създадена е доста инфраструктура, която да помага на хората с увреждания, рампи и така нататък, но въпреки това има сериозен проблем с нагласите на хората и отношението им към хората с увреждания и се опитваме да работим в тази посока. So, for instance, a very striking example is Sweden. Well, they have both the money and the mindset. So it's quite an example. But if you go to Sweden, when I have been to Sweden, I was looking for organizations supporting people with disability, and I was looking for some people to exchange about integration. People were like, what do you want to talk about? We're good. No issue of integration here. And if you go to Stockholm, they are the most accessible capital in the world. Everything is made for wheelchairs, everything. So people with disabilities, they are all around because they are free and they can go. They're not only integrated, but they are also autonomous.
which is the second step. Like first being welcome and then being autonomous and don't need other people to help you. So in Sweden, the mindset is really different because they don't see the issue. People are like really free, really helped. Not only people with physical disability, but also people with mental disability, which will be included at school. So the mindset in Sweden is really impressively different. Един много положителен пример е Швеция. Там имат и двете. Имат и пари, имат и правилната положителна нагласа към хората с увреждания. И там, когато отидохме и се опитахме да правим нещо, да говорим по проблемите на хората с увреждания, всички ни казаха какво имате предвид, за какво искате да говорите, тъй като там действително Стокхолм е най-приспособената за инвалидни колички столица в Европа. Абсолютно навсякъде има такива съоръжения и хората с увреждания са не само приети в обществото, но и са напълно автономни. Те могат да се придвижват навсякъде без ничия помощ и наистина, разхождайки се из Стокхолм, човек вижда хора с инвалидни колички навсякъде и отношението е положително и хората приемат не само хора с физически, но и хора с умствени увреждания, които обикновено биват в по-голяма степен отхвърлени. And on the opposite of the world, Africa. So before I show you Atuma, who lives in Mali, just a few words about Africa. Many people told us, why do you want to live alone? We live with 20 people of our family, so we have help, we have everything we need. And if you talk to a man, they will tell you, anyway, my woman will cook. Anyway, well, my wife would bring me some water, so even if I'm in a wheelchair, I'm okay. Пример за обратното е Африка и преди да ви покажа филма за Тома от Мали, да спомена това, че там хората ни питаха защо вие в Европа искате да живеете сами. Ние тук живеем в семейство по 20 човека и ни е много добре, защото така или иначе жена ми ще ми изготви, ще ми донесе храна и така нататък. Така че дори да съм в инвалиден стол, има кой да ми помогне. So nothing is the best in Africa, of course, but there are some strengths and some weaknesses, as in many countries, and I will show you Atuma. Така че положението в Африка не е много розово, разбира се, но има и своите добри страни, както навсякъде има положителни и отрицателни неща. Le Mali, c'est un pays de croyances traditionnelles. Il y a les coutumes qui sont là. Et aussi, il y a l'islam, donc beaucoup de choses sont ancrées dans la société. Déjà, dans la croyance, l'enfant handicapé qui naît dans une famille, c'est que cette famille aurait commis une faute. Donc, c'est pour le payer cette faute-là que Dieu lui a envoyé un enfant handicapé. Dans d'autres aussi, l'enfant handicapé, c'est un démon. C'est indigne, il ne faut pas le rencontrer et même le regarder. Sinon, toi qui le regardes, tu risques d'avoir un enfant. Mais nous sommes quand même un peu privilégiés par rapport aux autres. Il faut aller dans les familles, dans les quartiers populaires. Mais c'est le calvaire. Les maisons sont caillouteuses, il y a dans la cour est caillouteuse, il y a la boue. Une personne handicapée qui n'a pas un moyen de mobilité rentre dedans. Les toilettes sont inaccessibles. Et puis en général, ce sont des toilettes communes. Où
fait ça, tout le monde rentre dedans, il y a de l'eau partout. Et la personne handicapée est obligée de rentrer dedans. Donc l'accessibilité dans la grande ville, elle n'est pas évidente. Pas du tout. Pour le moment, il faut le dire, la volonté politique est là, il faut dire qu'il y a l'accessibilité qui va être faite, mais ce n'est pas évident. J'exhorte les femmes handicapées à avoir confiance en elles-mêmes, et relever la tête, ne pas se cacher. On peut être une personne handicapée, vivre sa vie avec, et fonder un mélange avec son handicap, s'occuper de son mari, s'occuper de sa famille. Thomas, she got illness when she was 12 years old, and she finished after being like 6 months very, very, very sick. So at the beginning she was in a village with no hospital. So of course the sickness went bad, and she ended with no usage of her legs. And in her city, Bamako, for her it was a real fight to be acknowledged as someone and as a woman who still can make babies. She has children now and a husband, so now she's happy. But it's not because you are disabled that from the beginning you cannot make any more babies. This is something also that needs to be understood by people. Случая на Тома е, че тя заболява, 12 месеца продължава нейното заболяване. Той хваща на село, където тя не може да получи никаква медицинска помощ и се стига до там, че краката й се обездвижват. И тя води истинска битка в града, където живее, Бамако, за да бъде призната като жена и като човек, който все още е способен да ражда деца. И сега тя има съпруг и деца. И това също е много важно да се има предвид. Това, че някой не може да ползва краката си, не значи, че не може да ражда деца. And as she was saying, some children and many people still believe that if you're, as she was saying, looking at someone with disability, you might get a disability. And if you're like touching, so we need to make people informed that it's not like a sickness that you will get just by being so close to someone. And this is very important to make people believe that no, you won't be touched, that's fine, you still can talk, have fun, maybe even make babies with this guy, and your baby will not be disabled from the beginning. So this is something important to make people aware of that. And I will show you a last film, then, because I know the time is running, about one child, so that you can see also that we are not only talking about adults, but also about children on another continent. Също така, както Атома спомена, все още има този предразсъдък, че ако погледнеш човек с увреждане, това може да ти се случи имунитет или ако докоснеш. Това искаме да помогнем хората да осъзнаят, че това не е някаква заразна болест. Това, че човек е в инвалиден стол, не значи, че не можеш да си говориш с него, да си прекарваш добре с него и да, може би дори да имаш и деца с него. Сега ще покажем един филм за дете с увреждания, за да видите, че не се занимаваме само с възрастни, дете от съвсем друг континент.
¿Cuántos años? Tiene 7. 7 años tiene. Anthony nació bien. Estaba bien, él se agachaba con sus 2 manitos, porque al nacer no me dijeron que estaba mal o que tenía algún problema, nada, estaba todo normal, me dijeron. Abre tus manos, hijo, abre, así, esa mano así. Ah, sí, muy bien. Cuando ya lo traje al hospital general, en el hospital general me dijeron que tenía displasia de cadera. Y el doctor me dijo solamente que tiene parálisis cerebral. Una más. Ahí, Okay. Regresa. Regresa. Más. Como yo vengo por acá por Samacula todos los días es lleno, tengo que cargar a Anthony. A veces sí, hay gente, como le digo, bien buena y hay gente también bien mala, bien discriminadora y bien, no sé, no te puedo escribir, pero así bien mala también, son un poco indiferentes, como que les da asco, que les va a hacer como que si tuviese alguna enfermedad mala que les va a contagiar. Hay papás que creo que se avergüenzan de sus hijitos, porque yo ahora he visto varios, los tienen a veces encerrados como unos animalitos, algo así. Entonces me gustaría que todos los papás que tengan niños especiales, que los ayuden, que los apoyen, porque ellos dan mucho amor, son bien lindos. En todo te hacen cansar, todo, es un sacrificio grande, sí. Perú, Arequipa, Peru. Every time I see these movies, I'm like, so it takes me also some time to get back to you. But something very important that this mother was saying is she was talking about love and unconditional love, which is something that we should all think about without putting some conditions of being the best, perfect, somebody that is like everyone. Everybody is different, and this is something that we love. We love being different, and we love being strong or being weak. Something that I want is that I would like the world to be more open-minded to different people, and like take everything that somebody can give. Like when you look at Anthony, he's giving love so much. He's giving this smile, he's coming to you, and only 5 minutes of Anthony per day is saving you. It's like an apple a day, takes the doctor away, keeps the doctor away. Anthony is a bit like that. And all the people that I met that have been fighting so much in life to get what we already have, like, for free, is really something important to me that I'm sharing. So I will not speak much more now, because this is already 8, I know that you're maybe tired. So I would like first to thank you again, Red House, for welcoming us. Thank you, Evgenia, to be here. Thank everyone to come here, be part of the story. And I still have one more expectation from you. We would love to know what you felt and what you learned today. So we have 2 ways of having your feedbacks. First, we have a survey written that you can take like
2 minutes to write a few words so that we know how you felt today. And we also want, for the bravest of you, we have 1 or 2 questions interview. So if you can go and see this Thomas here, he has a camera, or Camille, also my team member, she will bring you, we have like 2 questions. So it's less than 30 seconds, but if a few of you could go and tell us how was this experience of today, we would love it. And I'm also open now. If some of you want to share some comments before we close, I'm very happy to hear comments or questions. Този филм винаги много ме развълнува. Мисля, че е много важно това, което каза майката на Антони за безусловната любов. Мисля, че това е нещо, върху което си заслужава да че любовта не непременно е към най-добрия, най-прекрасния, най-невероятния. Всички ние сме различни и това е прекрасно и всеки един заслужава любов такъв какъвто е. И Антони е наистина прекрасно дете. Той дава страхотно много любов. И 5 минути на ден с него е достатъчно човек да бъде спасен. И за мен беше много ценно преживяване наистина да се срещна с тези хора, които страхотно много се борят, за да постигнат неща, които на нас ни се дават на готово. Накрая искам да благодаря на Червената къща и на всички присъстващи и за последно да ви помоля да споделите с нас своите впечатления от днешната беседа, прожекция. За целта имаме едни анкетки отвънка, които са съвсем кратки и можете да попълните, ще сме много благодарни. А за най-смелите могат да се обърнат към някой от екипа и да направим едно кратко интервю с 2 въпроса в рамките на под 30 секунди. Иначе съм на ваше разположение, ако имате сега някакви въпроси, коментари. So this means no question. Аз искам да поздравя всъщност Асоциацията за това, което правите. Много е трудно да се борят всякакви предразсъдици и стигма, когато става въпрос за възрастни хора. Тоест, вие искате да промените нагласата на възрастни зрели хора, които имат различни, как да кажа, културни обременености в тяхната си общност, така че да не могат да възприемат хората с проблеми по един и друг начин. А дали сте си мислили да правите същото това нещо с деца? Тоест при децата със сигурно ще бъде по-лесно. Да по някакъв начин да им разказвате чисто човешки за това колко са нормални хората, които са дефинирани по друг начин, най-различен. So yes, actually when you see a child, I think that before 7, 10 it's easy because the children are playing with everyone without thinking so much. And when they turn to be 12, 13, at the age where you want to look like everyone and you want to be in the middle of like the standard group and especially not aside, and which is the same for all differences. So this is where we are trying to start. So in March we will be in a school and we will do this kind of presentation in France and see how it's taken from a school of quatrième, which is more or less 13 years old, which is maybe the strongest, but we will try. And we want and we would love it to be done. Then just a word about our association. So we are all volunteers and we are full.
very full. So what we're doing is looking for other people like you, or like all of you in the room, or all of other people that like what we're doing, that would take it and bring it to some other audience. So we're very open-minded in like giving everything that we're doing, so that other organizations can use it in school. That's a great idea. Before you change your completely your mind and you feel stuck. Yes. Мислили сме, разбира се. Проблемът с децата няма някъде към 7-10 годишна възраст, когато те така или иначе приемат всички и си играят с всички. Проблемите започват някъде към 12-13, когато вече искаш да изглеждаш по определен начин, да се впишеш в групата, да не останеш встрани и така нататък. Затова през март ще представим тези видеа и ще направим една подобна презентация в училище във Франция пред осмокласници. Не знам как ще мине. Но друго нещо, което искам да кажа е, че всички в организацията сме доброволци и сме доста натварени с работа, не можем да поемем повече, така че сме много отворени, ако някой иска да се присъедини към нас и да представи тези неща в училища и нещо такова. And to finish, because I forgot to tell you, you see the URL, the link, it's free, go, and there are like 20 more. So you can go see about USA, Peru, Bolivia, Mali, Senegal, Morocco, China, Thailand, Vietnam, Cambodia, Bulgaria, and I think that's it so far. We are planning Tunisia and we are planning Denmark, so more to come. But go visit, and it's like the more you share, the happier we are. So you can really enjoy what we're doing, and we hope that you enjoy it. And I see Camille who is waiting for you with the survey. Please add a tick if we can subscribe you to the newsletter. And that's it. Or another question? Виждате сайта ни, там са качени всичките видеа, които са 20 няколко. Можете да ги гледате, безплатни са, да шервате, да поствате, много бихме се радвали, те са от много страни по света, които чухте. И виждам, че Камили вече е готова с анкетите на вратата и ви чака. Моля да отметнете, ако сте съгласни да ви абонираме за нашия нюзлетър. Още въпроси дали има? Добре. Айде. Има още вино? Добре. Има още вино.